снимки от Храма на Рая, който се намира в Пекин, или Temple of Heaven. Това е голям исторически, много важен исторически обект в Китай с национално значение, който се намира тук в Пекин, където аз живея. И днес, по желание на крепостта Туида в родния ми град Сливен, ще отговоря на няколко въпроса кратко, които ги интересуват. Нека да започнем с първия въпрос. Да, чувал съм за крепостта, естествено. Аз съм от град Сливен, както казах. Посещавал съм също крепостта. Сега, ако трябва наистина да опиша с 3 думи крепостта Туида и мястото, където се намира, бих използвал думите силна, мистериозна енергия. На въпроса как си представям живота преди 1000 години на това място, по-скоро си го представям като играта на троновете, а не чак толкова, колкото един нормален пазарен ден в Сливен. Не, че не е имало и пазарни дни в Сливен сигурно по това време, но най-вероятно са се развивали събития, които повече наподобяват игра на много. На въпроса какво е важно за един добър екскурзовод, бих казал от лична гледна точка, като човек, който се е занимавал с екскурзоводство и който е завършил мениджмънт на туристически дестинации. Важното е съвкупност от различни неща, като това на първо място да екскурзовода да има възможност да направи връзка с самата група, да усети групата и след това да прецени по какъв начин би било по-интересно за тези хора, каква точно информация би била по-интересна за тях и да присъздаде атмосферата на самия обект, като, да кажем, като Туида, като историческо място, да присъздаде тази атмосфера, за да може групата да усети енергията, която това място е имала по това време. Също така е важно екскурзовода да може да издържа на различни екстремни ситуации, когато, примерно, метеорологичните условия не са най-добрите, когато е студено или пък прекалено горещо или пък вали, да може да реагира. Аз лично като екскурзовод бих започнал моята беседа с звукови и визуални ефекти, които да пресъздадат атмосферата. Това е важен фактор преди започването на беседата, да се създаде атмосфера. Сега вече живеем в 21 век, живеем в 70-те, 80-те, 90-те. Имаме достатъчно средства да пресъздадем максимално много и максимално туристо атмосфера. Изключително важно за днешния турист. Днешният турист има нужда от атрактивни методи, които да правят интересен материал. На този етап една суха беседа с какъвто и хумор да бъде обляна, не може да пресъздаде атмосферата, която хората реално искат да усетят. Нещо древно, ако открия в крепостта Туида, бих си го представил като някакъв част от керамичен съд, да кажем, или някакво украшение. Денят на археолога в крепостта Туида би бил много интересен, според мен. Със всеки ден, който се работи и се открива нещо там, се разширява погледа върху как са живяли хората там, каква е била цивилизацията и по какъв начин е функционирало населението там, като цяло, как се живяли. Така че би бил много интересен ден. Не знам дали е имало проколяци, най-вероятно има проколяци. Не може без проколяк да се екскавира нещо. Мисля, че не е много лесна работа да се стараят да запазят настоящия облик на разкопките и в същото време да се намират и нови артефакти, които да показват историята. Аз лично, ако бях археолог, бих искал да намеря, както казах, и нещо, което мисля, че има и което е под настоящото ниво на разкопките, а именно доста по-дълбоко. Тунел или някое скрито помещение, за което предполагам и съм си мислил, че съществува такова място. На първо място бих организирал едно светлинно шоу, което съм го виждал на много места тук в Китай, как се прожектира възстановка на исторически факти и събития и интересни
филмчета, такива клипове върху самата планина. Технологията има тук. Въпросът е дали ще се възползваме от тази технология да направим изключителна дестинация, а не да бъде една от всички дестинации, колкото и важно за нас да бъде в момента, като стоят Туида. Ако не направим нещо, което да излезе от кутията, извън кутията, шансът за предизвикане на сериозен туризъм към тази дестинация е намален значително. Така че, ако имах аз възможност, моментално бих започнал работа по инсталиране на прожектори, които да могат да прожектират върху самата планина отзад, която имаме като даденост и е там. И можем да използваме за прожектиране, вечерни прожектиране на много интересни филмчета и исторически модели, които да се показват върху самата планина. В крепостта Туида бих искал да видя всички от изброените видове, като театри, като концерти, разходка дори с фермери, готвене в доспехи. Също така бих искал да видя, ако има възможност за разходки с кон или с камбила. Някои интересни животни също бих искал да видя там. Доста във връзка с това, с въпроса, ако имаше супер сила в Туида, каква ще бъде? Вероятно да е невидимост. А какво бих аз подарил на рождения ден на Туида? Мисля, че е един прожектор, който може да прожектира върху дърветата и върху по-далечни обекти, като планината. Специално за ръководството на парка Туида, съветите, които бих искал да дам, са много и не бих могъл да ги вмъкна в няколко минути видео. Но като базово, ето виждате туристката, която е зад мен и която се снима на фона на храма на рая, Temple of Heaven. Поне 90% от хората от туристите, които идват тук, са облечени в костюмите, които се предоставят на входа на парка. Си има места, където хората могат да се гримират, да се обличат, и малки и големи, всички, които идват, да имат възможност да се обличат, за да може и те да участват в събитията, които са организирани. И също да мислят в посоки, които да са различни от това, което е навсякъде. Да не се губи време в едно и също, а да се мисли в посока нещо интересно, нещо друго, да се използва технологията. Както и казах, да може да се използват такива звукови ефекти, визуални ефекти, прожекции, които да се виждат и отдалеч. И са лазерни ефекти, и дронове с светлинни ефекти да се използват, които да създадат чувството за модерен парк исторически, който да отговаря на изискванията на съвременния турист. Това би ги посъветвал. Множество други съвети, но това вече може да се обсъди в допълнителния разговор. Благодаря за вниманието и за поканата да дам това интервю. Мисля, че занапред парка ще просперира, ако има сериозна визия за развитие. Благодаря ви. Приятен ден. От Temple of Heaven искам да ви покажа тук. Само преди да се разделим, и за хората, които посещават тук. Това е само една част от комплекса. Комплексът е огромен. Около 120 000 души на ден посещават този комплекс. Само това искам да ви кажа. И може да направите преценка за мечтата.